Готов съм. Ай, папки. Махай се, летиш. Бах ти 5 годишники. Не питайте как деца. Давайте кран с 3 секунди. Няу. Взяка ми даде. Обичам дъвки. Не. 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 Кой? Не, сходи го. Кой ми даде? Ами. Кой ми даде? Няу. Лиса. Не му вижда. Виж, не му вижда. И той не му вижда. Бар сега ли реши ми да дадеш стел, когато най-малко ми трябва. Пълна, ама не е готова. Не, оставяме чистачки. Не. Чисто е, няма чистачки. Съжалявам, че си разсипах легото. И после не си го събрах, защото трябваше да ходя да играя с... Няма други 5 годишни май в тази игра. Тъй, че... Играх с никой не играх. Аз съм самотна. И отидох да досаждам на татко ми да излизаме в парк. Махай се. Махай се. Да, това беше голяма грешка да реша, че ще игра в Tudors. Така. Ба, как ни го чутват някакъв с 300. И тя е просто като... аз нищо. Не завиждам физиономията, но гледам страшно. Брат, мокни. Преекзалтирам. Не, исках да се тръгна. Не, аз не съм смел заради теб, защото ти съществува. Не искам. Господин, ти си много лош. Чакай, как? Бе. Аз съм си във вътрешностите. Няу. Къде? Стига ли го ти? Не сгаси телевизора, трябва да гледам. Загасиха ми телевизора. Веднъж баща ми купи мерси бомбони за нова година. И аз ги изядох всичките преди един. Не преди един, да, ама преди. Аз ги изядох всички. Преди да стане нова година. Защото ги открих една седмица по-много в шкафа. И бяха много вкусни. Слегала. Бе! Никой. По-бързо, давай по-бързо. Помагам. Не помагаш. Виж как ходи като някакъв модел. Тъна. Това е машината. Как познат. Тъна. Аз съм модел. Гемблинг. Дай ми нещо. Екстракшън. На края на машината. Причесвам се. Круп.
Хрус. Хубави касетки. Не танцувай. Да, танцувай! Не ми пука, че не мога да си го използвам. Дай ми, искам да гемблинг. Не, затворя се телевизора. Добре, че си го имам тук. Няма направо 100% мастера на това. Миналата година дядо Коледа ми остави PlayStation 1. Защото каза, че получих единица в училище. Което си беше така, ама няма PlayStation 6 за шестица. Така че трябваше да получа PlayStation 6. И сега ми свърши спида, естествено. Виж, пръднах до тебе. Щастлив ли си? Брат. Батко. Той се напикал в черно. Минус 1 живот. Батко, добре ли си, ма? Много и доста. Дигай едната, не двете. С другата мустака. Бах ти. Скъса си лицето. Нати. Да. Век на последната. Чакай. Как? В това постера стана. Дядо Пешо се успокои и аз не трябва да бягам, защото той ще си напика гащите. Ако някой ме накара да бяга, аз ще набия това шамара на дядо Пешо. Дядо Пешо, виж ме! Ворта кранч! Да, но ти си заспал. Моля, не се събуждай, за да ето чука чинга. Нека ти, нямаме. Лузър. Чакай, всъщност ти не може да познаеш, защото... Никой не знае кога съм го снимал. Добре, да, снимам го 26. Януари. Януари сме. Не трябваше да влея в календара. Днеска сме 16. Петък 16. О, не, петък 16. Един петък 16 се напика гащите. И тати ми се скара. И ме прати да си играя с гледачката. Ох, не, ще трябва да бягам през половината карта. Ей! Не ме пусти, бе! Това не ми трябва. Ей! Аз съм пеподишно. Не, това не ми трябва. Аз се тъпча. Още 20. Не ми изгаси телевизията, тати ми изгаси кабелната за един месец. Кой? Аз съм притъсан. Не питайте как ми му удариха. Тръгвай си. Не. Това е чист гемблинг, а това не е забавно ми е на фростовете. Само дето на фростовете има най-често гадни. О, вече съм на флор 5. Има поси, не искам да тичам до края на живота си. Не, вече на
Те, турско, кифте. Се телепортира. Пешо. А бисквитките ти се лоши и е фри. Фри Крисмас куки. Звучи много опасно. Ма ще взема. И това ще взема. Благодарим за фри Крисмас куки. Къде отиде? Къде ги изпари, бе? Мико, искам още едно. Флор 6 към флор 7. Един път отидох при един чичко, с който ми даваше бомбонки и след това се събудих в камион и се тресеше всичко. И след това после се събудих баща ми, видях баща ми, който се тревожеше за мене. И бях в леглото си. Може би съм сънувала. Не помня нищо друго. Какво ми даде? Не, кони. Телепортация. Аре бе. Телепортация. Ей! Кабелна. Господин Цвете, не ми спирай кабелната. Искам да си гледам тук някакви над. Господин Цвете. Мисля, че видях котенец. Мисля да ям малко шоколад. Светя сега. Къде ми е шоколада? И двете са целите черни, и двете приличат на котки, обаче едната е лиличка, която изземах от маркерите, защото моите свършиха в училище. И после откраднах нейните. Вижте, сега ще играем с тока и ще стане много добре. Затова, урока на деня, играйте си с тока и не ядосвайте лелички, защото си играете с тока. You are my best friend. А то какъв е? А не, той не ми е best friend, той ми продава скапани бомбони. Така да е бисквитки, които пече с господин часовник. Виж. Те готвят. Уау, тук не е спряла кабелната. Те готвят бисквитки. Те пак ли правят бисквитки? Какво правиш, ба? Какво се сети, ма? Миксер! Вау! Тисто разточват и затварят фурната. Опа! Мисля, че прегоряха бисквитките и аз не знам. Отивам пак да гледам кабелна, ако ми даваш. Не ми даваш. И затова не харесвам. Ах, не пак! Шоколад тайм! Окей, това се нарича скивишо. Ами,